Вики, нали, кажи нещо. Да. И, нали, както ви обещах, че ще направя клип за сървър, как се прави Minecraft сървър за тези, които не знаят, ще го направя. Така. Първо, отваряме, чайте, ще скачат клиповете, да. Първо ще отворим minecraft.net. Не знам колко да, да. След това даваме Download here. И натискаме ето това. Така, Minecraft сервер 1.8.7. Така. Няма го тегля, защото вече имам един сервер. Но да. И примерно ще създадем една папка. И ще се казва Minecraft сервер. Защото и тук. Да. Добре, няма така. Това е само Minecraft, ама вие се кръстете Minecraft сервер. И това ще го сложим вътре. Файлът, който е сервер. Ето го. И сега го инсталираме. И така. Чакай. Ще появи такова. Сега трябва да дадем на ето това. И тук задължително трябва да е true. Ще пише на български. Така. И сега пак го отваряме. Докато ето това. Сега натискаме сървър. На вас може сървър да ви е ето така, затова като го натиснете, давате тук и си избирате едно. Да. И ще се появи такова. И тук Minecraft име, там вие ще изправите настройките. Players, PvP, PvP, вие си решавате. Но тук онлайн мод има някъде, само да го намеря. Онлайн мод. Ето. Тук е за платени версии. Трябва да е фалс. Фалс, аз по фалс. Трябва да е фалс. Така. Също, да. Сега тук пише сервер IP. За да намерите IP-то, трябва да имате хамачи. Хамачето. Ето, ще има линк отдолу в описанието за хамачето. Ето, така. Но аз съм го изтеглил и той ще го взема тук. Ще ви трябва хамачи, нали? Ще дадете това, ще го натиснете и ще ви излезне, ако нали тук що сте го инсталирали, ще ви излезне да си направите регистрация, като това се включи. Вие ще си направите и само да зареди. Колко време снимам? И 3 минути. Да, ще ви излезне едно. Да, ще натиснете това. Давате Create New Network. И тук там ID, парола. И за този, който иска да влезне нали, в вашата мрежа, трябва да е това, името и паролата. Така, включите хамачето и ето го IP-то. Трябва да копирате IP-то и го слагате тук. И сървърът ви е готов. След това влизате в Minecraft. Хамачето си го оставате включено. Влизате в Minecraft. Ето. Така, ще го спра на паузата, като се сложи. Така, пак съм тук. Да, тук съм на английски, от снимането миналото. Сега ще го направя на български. Български. Готово. Така. Сега ще дадете на групова игра. Тук е миналият сервер, който съм го правил. Така, добавяне. И IP-то нали сте го копирали и си го дадете тук. Готово. И ето и го втори сервер. Но за да работи, трябва да го пуснете от тук. Искате това. Run.
и ви излиза това. Така, след това влизате в Minecraft и то сървърът да, сам, че на мен не ми е така, защото съм използвал същото IP. Да, на вас ще ви се включи сървърът. Даже май така ще включи. Да, на вас ще ви се включи. Няма сега да я правя. И сте готови. Тези, които са прихванали от вашата мрежа в хамачето, примерно тук са прихванали, да, това е Спики. Да. Той е прихван от мен и така. Но ще има няколко команди. Примерно, ако искате да имате, нали, game mode и такива, напишете op и името. И да, името на този, който, или пък вашето име. За да искате да банвате, пишете бан и името, нали. Ако искате да отбаните, така да кажа. Нали, да махнете бана, пишете пардон. Но ако сте опнати, това значи, че сте админ и можете още в сървъра. В сървъра, това ето, долу. И можете още ето тук. Ако сте опнати, пишете така, бан, само трябва да е на английски, бан, и пък оп, и то. Само така. И всичко мисля, че ще ви е готово. И за да го спрете, пишете тук стоп или пък хит. Но по-добре, стоп. И Анонимус. да, Нека продължи си. добре. И тук, нали, за настройките на сървъра, Game там Creative и Survival и така, хамачето само си го изключа. Този сървър го изтрием, защото, нали, син. Няма сега. Така. И това беше от мен. Аз бях Анонимус. Тук с мен беше Спики и Да. чао.